Здравейте! Днес ще говорим за инво. Така. Ако нямате инво, можете да се изтеглите. Напишете info.com и ще ви излезе. Така. Като натиснете първото, Dress Up, ви излиза вашия гардероб. Млаквай! Аре да мълчи, права клип. И ти. Така. Можете да местите с мишката влачейки. И тук можете да въртите лейдито си. Тук можете да местите. А тук можете да го махнете, ако не ви трябва. Тук да увеличавате и намалявате. А това е за да гледате отгоре. Ето, вижте примерно. Хоп! И гледате. Така. Сега, второто, като натиснете тук, имате разнообразие от много цветове на фона си. Примерно, искам да бъде такъв. Не, ето такъв. Да, ето такъв. Да, ето такъв. Тук да се минимизира. Тук като натиснете, така. Тук не го натискате. Като натиснете тук, отивате в шопа. Така, след като сте свършили тук, идвате тук, в шопа. Тук можете да си купите много разнообразни неща. Тук са тези, тези неща, които сте ги запазили, за да ги купите, когато натискаме AL. Ето тук. На тези сърчица щраквате и ви се получават ето тук. Аз съм си напълнила с неща. Тук са целите костюми. И нататък също има. Тук има много костюми. Примерно този, вижте го. Ето, този на русалка. Вижте как е направен. Ако искате го търсете на части, ако искате целия костюм, го купете. Така, на мен малко ми зарежда. И така. И така нататък. От тук можете да купувате каквото си искате. Тук можете да търсите всякакви неща. Така, да продължим. Тук са кредитс. Ако искате, можете да платите на банката, да ви дадат още кредити. Ето тук има. И така, да продължим. Chat rooms, това е да влизате в
в другите чатове. Чакайте да мръднем това нещо. Примерно искам да вляза в ето този. Тук ви пише колко са хората и колко могат. И така, тук и така. Това, което ви показах, щях да кажа, че за да си пишете с други хора. Сега ще ви покажа едно друго нещо. Като натиснете тук, можете да правите парти. Примерно натискам тук, устройвате какво парти да бъде, room name, какво име да бъде, колко хора се позволяват, дали е отворено и така нататък, да има само VIP хора, така нататък, тук и така. Ето, примерно на какъв език да бъде, какво ще напишете за хората да спазват и така. Като натиснете My Room, влизате в вашата къща, независимо каква е тя. Можете да си купувате там всякакви неща. И сега ще ви покажа едно нещо. Така. И ето тук е вашата къща. Можете да сядате, да ходите и така нататък. А ако искате да преместите нещо, натискате ето това тук. Натискате тук, за да преместите нещо, взимате нещо и го влачите където искате. Така, ако искате да обърнете нещо, натискате тук и влачите също. И готово. И така, тук, ако искате нещо да смалите, можете да го направите много маничко или много голямо, само с влачене на мишката. Така. Опа. Така. Тук можете да слагате неща или да ги копирате. Да ги копирате. Тук са да ги слагате пред. Да ги заключвате. И тук да изхвърляте. Тук е обратно и така. Тук ще ви покажат какво да правите. И така. Тук можете да го манизирате. Тук ако сте пуснали музика или имате музика във вашата къща, можете да усилвате и да намалявате.
И така. Това е моята къща. И това беше за днес. Очаквайте епизод 2. Довиждане. Коментирайте за мен. Ако искате да играете играта, напишете коментари и така. И ми пишете да се срещнем в играта. Напишете името си и ще се срещнем. И това беше от мен. Довиждане!